Времето в Next TV напредва. По-късно Роро ще почне с нужната интерактивна игра. Преди това обаче, по традиция, е време да представим аниме рубриката на Next TV за тази седмица. Тук нашето студио отново го краси прекрасна Стаси. Здравей, Стаси! Здравей, Слави! Привет на всички, които успяха да дочакат нашата аниме рубрика. Днес ще ви покажем едно страхотно MV. Да, MV-то, което ще видим днес, е в така наречената неопределена рубрика. Тя не е в никой от стандартните категории. Стаси, кои са стандартните категории? Стандартните категории са комедия, драма, денс, но има MV-та, които не попадат в нито една от тях, защото са много абстрактни и адски интересни. Да, в редките случаи, когато аз изобщо имам време да гледам MV контест на Adventure, тъй като съм много зает, абстрактната категория, неопределената категория ми е най-интересна, тъй като човек никога не знае какви MV-та ще види там. При да видим клипа обаче искам да ви призова да изпращате вашите препоръки и мнения за аниме рубриката на Next TV, нашия Facebook, Twitter, имейл, Skype или където ви е удобно. Сега ще ви пуснем и обещаното MV, то се казва Pierce of Toast. Също така не пропускате следващите ни рубрики, в които ще ви показваме ревюта на анимета, които ще излязат през есента, съвсем скоро. Чао! Black rock and beat.